Какво са фенерчета? Аз съм Смолк. Да, така е, че ще ви наричам фенерчета, защото не обичам думата абонати. Много такова изкуствено се струва. Ето, добре дошли така... Добре дошли в 11 епизод на Sleeping Dogs. Долу да ви харесва това фенерчета. И да. Да продължим там. Сега. На коя мисля да отидем? Чай сега спрем. Така. Uncle По. Да, това не можахме да направим на епизод. Да отидем при Чичо По. Не го знам кой е той. Аз вземем една кола. Мисля, че... Чай сега малко. Мисля, че мотор... Това е мотора, който си го купихме ни, да. Това е добре. Ай сега. Да отидем при... Uncle По. Също така, благодаря ви толкова много за 19 абоната. Това е просто невероятно за мен. Наистина ви благодаря. Той е тук, ете. Гошо. Така. Не какво ще става тук. Много са бим. Пак ли то са? Who's he talking to? It's the Dilo, man. It's the chairman. Wait, you're coming with me. Looks like you're gonna meet Uncle Po. Ще се срещнем с Uncle По. Wait here. Don't do anything until you hear from me. What's going on? You are staying here like I told Не you. откачвам, не You откачвам. are shutting the fuck up. Got it? Yeah, boss. Of course. Омага то скачи. Нещо е станало с Чичо По сигурно. Който Спо не го знам. Мен се струва, че той Чичо По е като лидера на цялото и съна ни. Те ми се струва, не съм си. Количка. Drive Winston to Uncle Paul's apartment. Тем сега ще закарам този боса ни, Уинстън. При... Чичо По. Да го види какво ще направят нещо. Yeah, that may be just what saves us. I'm gonna bump Uncle Po's car. Hoping that does it. Да, ето, Uncle По е болен от нещо, ще умре, то си Уинстън ще му вземе неговия дял. Аз не мога да навля как трябва в играта. Не знам ако са те с Uncle По, Мънкъл По. Ще ги разберем днеска. Мисля, не знам ни, част сме от сънанието, не сме ли, някой да ми обясни. Сигурно сме май сме, what the fuck. Ние, едновременно сме част от сънани и едновременно сме част от полицията. Бахте така челното. Яко. Яко! Полиция. Къде е полицията? Назад. Да. О май гад, колко много има до там. 700 метра. Ами то много за обиколки има за това. Ние като на GTA само просто да прекараш там. Тук е много по-трудно да правим да минеш там. Не е толкова отворен света. Смисъл. Да. Много по-гадно е управлението, но както и да е, да сме прекарали. Shit about this game, защото this game is very good. Колко shit. Невероятно е да играеш просто с контроля, не знам. Също така видях, че на някой човека им харесва много поредицата с Funny Moments, забавни моменти на CSGO и мисля да продължа с нея. Да. Сега им тук какво ще е. Така? Догай се там ли? Продаватос, Догай с жени. Very sleazy, but big money. Winston, we can't just walk in there, not if it's as bad as you say. We don't have a lot of choice. It's the way it's done, Way. Besides, Долу са бим пак дало. once you're dead, you're dead. And I'd rather see it coming, you know? You should be okay. But if I get my ass shot, do not do anything stupid, you hear me? Значи тук опасно ще става, правилно ако го застреля да ни прави нещо глупо, казва. В смисъл да ни се хвърлям аз от тях. Fuck off, Johnny. Hey, Winston. What's wrong? You look a little pale, man. That dog guys tells me you've been throwing your weight around. What happened? You guys used to be tight as shit. Is he here? Nah, he left a while ago. Without a scratch. Doesn't bode so well for the other parties involved. Go right in. Have fun. Аре, направо влизам, че не ми занима почти. Лайняр. Не. Ето го Uncle По. То мисля, че е с бялата коса.
Ah, Winston. Come in. Sit down. Have some tea. And you, young man, must be Wei. Winston speaks very highly of you. О, Winston has been a good friend to me. I've tried to do right by him. I like the way you think. That's the attitude that makes us strong. Loyalty, discretion. Used to be more common. Winston says you're the one who made sure Siu Hua was not arrested. Сюхо. Вох. It was Winston's idea. He Has had to to assert arrest. himself, assert his position. But he didn't want to inconvenience you in the process. Did he now? Какво стана, In any брат? case, you did well. I want to show you my gratitude. Uncle Poe, there's really no need. Don't argue with me. Нещо иска да ни дава то съм кълпо. Do you know Roland Ho? He has a business collecting debts. The other day he told me that he could use some help. It's quite О, това естествено ме гледате. Tell Писнем да гледам такива като си човек, направо много гадно. Сега какво става? То с кълпо искаш да ни дава нещо. Бизнес май ще ми даде. Какво става? God damn it. I bet $1,000 I was going to be carrying you out in a fucking body bag. О, Uncle Poe must like you. Yeah, I don't think he has an opinion on me either way. All right. I'll tell you what, you get tired of spinning your wheels in the night market, то give си... me a call. О май гад, човек, сега го се разбираш. То си помисли, че ще му убия Strong arm, кълпото. street А bets. кълпото ми Янкъл е брат, аз сте си гледали то слайнер така. Сега. Get in the car. Take the car across the street. Your chance, what's like. Какво сега правим, брат? Meet Roland at the impound lot. Сега отивам при този Роланд. Не го знам кой е този Роланд. Каза, че имал някакъв бизнес, ще ни даде него. Нищо ще ни даде. О, Уинстън. Не звъни. Yeah, you alright? Things are gonna be okay. Нещо е станало. Work to do. A lot of work. Stay ready. I always am. Look, in the meantime, Айде сега, тук е спрямо. I mean, Не знам, те иска прекарат да се прекарат. Там аз си карам тука. Не ми... Шит. Сега, тук сме ни. Meet with Roland. Сега ще се срещнем с Роланд. Това Роланд е нещо... Не знам. Hey, Roland Ho? Who's asking? My name's Wei Shen. Ah, Wei. You've got friends. О, мага in човек, high с тия сте и гледали те си. Костана, брат. Find post... Ще стреляме ли пак някой, бе? Бах ти кефа, то съм дай някакво оръжие. Текст така, като не гледаш кацините. Ама... Да. Ай сега да отидем какво става. Джаки, кофто... О, не, джакит. Hey, Jackie. Брат, му почвам да ги забравям. Майката си и бал. О, това ми хареса, не мога да взема. Poe seems to have a handle on who's... О, как караш се на ръка майката, така че... О, фак. I gotta go, Jackie. Сега така ляво, дясно, много тук не мога да се ориентирам. Тук ще момна ми... О, минахме, ой, бах тякия скок, брат. Ако стана? Що ми го дай? О, не. You're gonna pay up, you understand? О, фак сей, защо ще се състезаме? Shit, that's a lot of И muscle. бах тяките, то са много яка кола жълта. Бах ти кефа. Омага човек, защо? Take out past his backup. Сега първо да премахнем тези другите коли. И... Да. Кой е? Как стреляме? Тъй. Ай, умри, бе. Ко ще става, ако им застрелям ти? О, гумата, виж как ли те това еди. Ти си мъртъв, брат, леч. Аре, бе! Давай, стреляй. Гумите. Така, браво. Catch up to pasty. Пасти. Искаш пасти? Да. О, не, бе. Още не, бе. Той не е такъв бекъп. Бекъп е, майка му, копеле. Умри, бе. Така. То ще. Бързи, яростни. О, фак се, защо там такова? Аре, педерас, ела ми, бе. Аре, ей! Къде пак, бе, бра? О, мъг... О, фак. Трябва тези да ги премахвам отзади, ама... О, ти отпреза си са, майка му да еба, бе. Аре, дай. О, аре, бе, прицели са.
О, как подскочи. Бах тякът. И бах тякът. О, не. Аре, тук тясно. Аре, сега трябва да го настигнем този да му ебе майката. Брат, Коста, защо не мога да го така. Кетчуп. To Patsy. Този път... не, този път да не дадат по още такива бекъпи. You have to remove the backup. О, фак. Браво. Дай, газ. О, fuck off. Come on. Ай, не мога да го застреляме. Кого застрелях, бе? Някой вътре застрелях. Stop the car without killing Patsy. Така. Добре. Сега ще се качим на неговата кола. Той е кеф. Аре, още малко. Фак, не натъкс. Не. Брат, моля те. О, аре бе, човек, за малко. Колко време ще я правим тази мисия ни, бе? Аре, браво. Скочихме. Браво, лайняр, Костан сега, Костан. Get in the car, Patsy. Хуарю, майка ти само, скараме яката кола. Що караме тука? Тука, ляо. О, фак. Де ми вика сори, лел, подкола. О май гад, аре сега така. Дясно. О, фак. О, не. Да. Скоч тъпата кола. Човек, тъс глупота. Не му трябваш толкова, бе, педерас. Ай. Ставихме тази кола така. Аре бе, Костана, защо не ста? Омага, не ми кажа, че... Ето. Добре сме. Хубаво, момчето, ще края на този фенерчета, извините. Ще края на този епизод, съжалявам, много кратък стана, но така е. Просто трябва да имам работа много друга завършена, пък докато го обработя, докато качам много време ще мине така. Съжалявам пак, но... Да, ще се видим в 12-тия, следващия 12-ти, който ще е. И да, ако ви е харесало видеото, дайте палче нагоре и да, ще се видим в следващия епизод. Да, чао!